Здравейте, приятели на канала на Змей Горянин. В този епизод ще разискваме зимното косене на райграса. Трябва ли да го има, полезно ли е и по-специално райграс, който е новозасят. Постоянно гледам актуален въпрос в Facebook групите, дали трябва да косим през зимата. Както вече всички усещате, в България климата се променя и зимите не са това, което бяха. Лека по лека климата взема да става средиземноморски и това поражда необходимостта от зимно косене. Т.е. декември месец ние трябва да косим. Защо трябва да косим? Защото, както виждате, тази трева, може би последно преди месец е косина. Виждате тук, където е било благоприятно. Това е някъде може би около вече 20 см е станала на отделни туфи. Другото, което е, ето тук ние правихме подсяване с специален райграс за сянка, който също така е тръгнал много добре. Не знам дали се вижда, няма слънце, но е тръгнал много добре, макар и редичко. Тук също се вижда тази туфа. Тук преди месец нямаше нищо. Това е отгоре за около месец. Но посаден райграс е достигнал тези хубави височини. Так, какво правим? Трябва да косим. Няма начин. В противен случай, когато тревата е висока, виждам, имам мнение, че зимата тревата се остава висока. Не, за мен това е грешка. Когато тревата е висока, когато напада сняг, тя ще полегне и ще пожълтее. И вместо на пролет да стартираме с една хубава тревна покривка, ние стартираме с една жълта трева, която тепърва чак може би края на април, началото на май ще придобие зелен цвят. Ако искаме целогодишно да имаме зелен килим, трябва да го поддържаме дори и в зимните месеци. Другата тънкост, която трябва да направим, е, че много хора ги е страх, когато засадят, да косят, когато особено имаме тук новозасадени тревички. Да, опасно е да се коси, но е опасно с стандартните косачки. Повечето стандартни градински косачки или пък тримери с кордис биха били наистина една голяма смърт за този новопосаден райграс. Защо? Има много клипове за вредата от кордата. С корда е пълна смърт това нещо да се окоси. С градинска косачка е с една идея по-добре, но и там нещата според мен не са окей. Градинските косачки работят с доста тъпи ножове. Там за косене се разчита на оборот, т.е. на скоростта на въртене и на мощността на двигателя. Като за мен най-удачният вариант е това нещо да се случи с хръсторез частично, т.е. там където има нужда, не навсякъде. Ето виждате, тук тревата няма смисъл да се коси или съвсем частично. Но това трябва да се прави с тънък метален нож, за да може да избегнем полягването на тревата, да я съкратим правилно и да стимулираме тя да се сгъсти, т.е. да имаме сгъстяване, образуване на килим, а не да расте нагоре, както виждате сега, т.е. силата да отива на височина. Това според мен се постига само и единствено с или ръчна коса, но почти вече няма хора, които да могат да косят с ръчна коса, без да скубат, нали? То там е умение. И за мен най-добрият вариант при такъв тип подсаждане на петна е да се сложи нож за метал, тънък нож, подчертавам, защото има специални ножове, които са за храстите, са по-дебели. Тънък нож за метал и да се мине с хръсторез, нали, по-популярен в България, или както му е официалното название, моторна коса. Така на пролет ние ще имаме вече един подготвен за растеж райграс. Довиждане, приятели, ако това видео ви харесва, се абонирайте за нашия канал. Ако сте абонирани, натиснете камбаната да получавате известия за всички наши нови видеоклипове. А ако имате нужда от помощ във вашата градина
Има телефон в описанието, на който може да получите безплатна консултация. Довиждане!